Филиада продължава с бързо мазане. Защото е Монова срещу Ирков, респективно синьо. Всички са притикнали с очаквана звънеца. Ето го и Монова! Изставане! Бързо застилане и спринт до местата за мазане. Монова с проверена серия от фархет на мазване отвърля филия след филия. Ирков е под напрежение. Финал ли на мазане? Кой ще? Кой? Монова!